Благодарам си днес. Първо за телеска да поздравя. За да получим преуспяване на всички, които живеем на тази земя. Да се грижим за добротворност и доброта за милосърдие. С тази любов, тогава Политическа партия ГЕРБ, берихме името тези средства, включително. Аз мисля, че тези резултати от изборите би трябвало да накарат всички, както ние сме се смирили, да се смират и те. В Стара Загора близо 10% сме дигнали резултат от предишните избори. Защото хората вече са уморени, оплашени. Виждате, взривове в Киев бутнаха най-личното нещо, което е направил през мандата си Путин, моста в Крим. Войната е все по-жестока и все по-страшна. Ние се нуждаеме не само от правителство, от парламент и затова предложихме неутрални хора. Доказали своята неутралност. Защото ясно е, че ние не се харесваме. Иначе ще сме в една партия. Всяка една партия излиза и на своите избиратели предлага програмата си и след това управлява. С голямо уважение се отнасям към Възраждане. Само, че нашите противоречия и много по-лесно би се работило с тях, защото са сериозни хора. Проблема там е идеологически, защото няма на какво да стъпим. Български Възход, прощавайте, и Стефан Яда, са се заявили, само, че ние математически без Възраждане не можем да направим правителство. Както и те не могат без нас. И затова тези неутрални хора, Плевнелиев, който ги е назначал на работа. Нали разбирате разликата? Той си ги е избирал и си ги е назначавал на работата сам. Те му дължат уважението, това е да разговарят с него. Или Мони Паси, който като кажеш НАТО, сеща за Мони Паси. За да може да се подпише един документ или една програма, или на честна дума лидерите да кажат да, по тези политики. Първите седмици на парламента ще използваме времето да го направим. Това сме им предложили. Ние не сме им предложили коалиция, защото тя е невъзможна. Така както нас ДПС са ни подкрепили за F-16, блок 70, за еврозоната, за Северна Македония. Така по такива политики можем да намерим единомислие и да прекараме държавата през кризата. Плана за възстановяване, законите. Ето ви 5-6 неща, които с лекота тези партии биха ги подписали. Ако в крайна сметка господин Борисов се окаже така, че няма кой да седне на масата за преговорите, възможно ли е да се стигна до вариант, в който вие ГЕРБ няма да вземе първия мандат? Ами, ако мислят подобно нещо, то няма как после и с втория да се случи. Няма как и с третия да се случи. Още повече, че ние сме длъжни след като народа по техните правила, с техните машини. Машините са пипани 100%. И рано или късно софтуер, повтарям, аз се надявам днеска ЦИК да ме опровергае, като ме чуе. И да разрешат на компютърните специалисти от всяка една партия да отидат и да видят какво става с софтуера, когато имаш коде. Откъде идват тези? Да, защо сте по-клубе? Идва, да, ето казвам, само това не разрешиха кода, за да можем да провериме колко е точен избор. Кой им пречи присъствието на ЦИК, да отворят и да погледнат, за да нямаме тези съмнения. 70 000 души да отидат до урните, само да натиснат копчето, не. Не за никого. Познавайки българите,
Мога да има 20 души такива, мога 50 да са. 70 хиляди, колко Стара Загора град да отиде, за да само да натисне копчето, не. А внесли ли сте такова официално искане в ЦИК? Поръчал съм на нашия секретар на партията да помоли в ЦИК да видим това. Как се е случило? А обмисляте ли сигнал до прокуратурата в такъв случай? Това са сериозни обвинения. Не, стига обвинения. Замесили. Прокуратурата не ни е инструмент на политическите партии за да ни сдобрява или да... Тя си има работа. Ма не е въпроса да ви сдобрява, това е голямо обвинение, което... Въпросът е, че ви е подлагате. Не обвинение, казвам, нека да отворят да видим дали е така. Като не е така, ще кажа да, благодаря. Какво обвинение съм казал? Че 70 хиляди души са отишли да кажат не. Зарязали си почивката и отишли само за да натиснат това копче. Сериозно, ако искаме стабилност в България, колкото и да не ми харесва и на колегите от ГЕРБ, между ПП, ГЕРБ, Да България, ДПС, Стефан Янев, различни политики, с които да минаме зимата. Осман Октай каза, че сте пращали хора да разговарят с Възраждане. Вярно? Кой? Осман Октай. Кой е пращал? ГЕРБ. Даже го казах много по-брутална форма, но в момента не ми се цитира. Цитира го, защо? 10 милиона каза, че са предлагане. Осман Октай, ако е казал такова... Каза го това нещо в преданието в Сашо Диков, може да го види. Иначе ще го дадем на съд. Добре. Защото не само, че не са предлагали, а Осман Октай съди явно по себе си. Защото той ги е знал тези работи някога. С Възраждането, аз ви казвам, аз от нас с уважение. А колко пари според Осман Октай трябва да са получили ПП-тата, за да отида Киро Петков на митинга на Възраждане да им говори от трибуна? Това вече него трябва да го питате. Ами аз не ме се интересувам от него. Ти ми цитираш Осман Октай и аз ти отговарям, че този човек е за съд. Защото това не е верно. И Възраждане и ние ясно сме изразили публично позициите си. Пак казвам, с тях много по-лесно би се работило, защото са сериозни хора. Но нито те могат да отстъпат от техните неща, защото това е темела на Възраждане. Еврозона, Евросъюз, НАТО. Затова ги изключвам от... Той каза 10 милиона за лидери, по 100 хиляди за депутат, 6-7 да... Чакай, стойте, клюки. Има ли готовност за премиер? Това просто не е сериозно. Господин Борисов, имате ли готовност за премиер? В момента има над 200 човека готови да се премиер. След Киро Петков всеки може да бъде.